Позволете ми, преди да преминем към дневния ред от заседанието на Министерски съвет, да отправя благодарност към всички, които в неделя вечер добавиха в своя личен дневен ред преодоляване на трагедията, която можеше да причини катастрофирали автобус с деца от Сърбия. Когато се обърне колата, пътища много, е казал мъдрият ни народ. При този инцидент обаче преобърналият се автобус стана повод да видим, че пътят е един и заедно можем да се справим дори и в най-тежките изпитания. Катастрофата събра на магистралата хора различни по професия, по местоживеене, по възраст, дори и по възгледи. Но те бяха заедно и помогнаха на хора в беда. Впечатлен съм и признателен за светкавичната и адекватна реакция на всички, които в неделя вечер не подминаха 217 км на магистрала Тракия, мислейки си, това не е моя работа. Граждани и представители на ангажираните с проблема държавни институции реагираха в рядко срещан синхрон. Разбира се, че е било щастливо стечение на обстоятелствата, че сред пътуващите в този момент е имало и лекари. Тяхната намеса обаче не е плод на щастливия случай, а проява на човечност и солидарност. Благодарен съм на всички, които помогнаха на младия лекар, който започна оценка на състоянието на пострадалите деца и възрастни. На доктор Антон Елкин, който се присъединява към младия лекар. На Теодор Бочев и Живко Стамбулиев, които помагат за изваждането на децата от автобуса, и на всички останали очевидци на катастрофата, които действат с мисъл и грижа за живота и здравето на децата. Благодарен съм на екипите на бърза помощ, на лекуващите лекари, на медицинските сестри, на пътна полиция, на местната власт Стара Загора. Надеждите са ни, че децата, настанени в Пирогов, ще се възстановят бързо. Миналата седмица при участието ми в националното съвещание на МВР споделих убеждението си, че войната на пътя е безумие, с което можем да се справим заедно. От МВР очаквам сериозен контрол за спазване на правилата за движение. Да върнем вниманието си към живота е призивът ми към всички. Защото ако ценим живота своя и на непознатия в насрещното платно, ще следваме закона вътре в нас. А сега преминаваме към дневния ред от заседанието на Министерски съвет, като ще започнем с първа точка от дневния ред – преодоляване на бедственото положение, обявено в община Своге.